запалят огъня. Видим, че го палят вече. Така, айде вече тръгват към него. Тръгват вече след малко, вече почна вече. Да видим за какво става въпрос. Започна играта. Започва вече време за таковото гледам. Започва играта. Така. Плая музиката. Ето вижте музиката. Гледам почна да махат. Добре. Добре сега. Вече започва вече играта. Добре. Нека не представя след това. Виси като това. Добре, добре. Добре. А сега вече огъня започва да палят го вече. Ето сега да видим сега почват огъня да палят. Да. Добре. Ето хората сега вече наближават вече. Гледам, че хора са гледам са фотографите и почват да снимат вече огъня. Добре. Това е страхотно. Така, дай малко газ на тази огънче. Така, дай живи и здрави всичките вампирите да сами да се изгонят и всички душмани да се махнат от това село. Гледай, кой се събират хората, гледай колко много хора се събират. Машала. Това се вика 6. Така. От край до край го снимам аз. Така, започва играта. Двама душа малко огъня да го силят, че да го видят, че може да стане общо, така нататък. И той ще стане ясно истината. Гледам, че мадамите там танцуват иху да правят и така нататък. Трябва да зачиним. Година пак съм можа да го снимам хубаво като хората, видеоклипа не можа да го вкарам, ама за тази година перфектно времето, страхотно времето и така.
огъня се запали вече, като хората. И това при мен даже малко да грява, леко се топли. Направо са супер ще стане. Нещо правихте хора, гледам чака да ги видим. Нещо правихте. Крепост пише. Момите, още малко, така. Така, нареждаха се младите момичета за крепост, да се женят вече, така. Айде, къмтиста трябва да говори. Айде, къмтицата трябва да говори. Това е къметицата, нашата къметица. Уважаеми жители, приятели и гости на село Крепост, днес е един от най-човешките и който свеждаме глава не от слабост, а от сила. Денят, в който отваряме сърцата си и казваме най-важната дума – прости. Силни заповести ни напомня, че всички сме хора, че понякога грешим, понякога нараняваме, волно или неволно. Но най-важното е да имаме смелостта, да поискаме прошка и голямо сърце, за да простим. Днес пред всички вас, като ваш кмет, но и преди всичко, като човек, искам да кажа от сърце: простете ми, ако съм ви обидила, ако съм ви разочаровала или ако не съм успяла да направя достатъчно за вас, простете ми. Аз прощавам на всички, защото само с една прошка можем да продължим напред, по-силни, по-единни и по-добри. Нека тази вечер огънят не гори само на площада, а и в сърцата ни. Да изгори обидата, гнева и тежките думи. И нека останат надеждата, добротата и вярата. Гордея се, че сме заедно. Гордея се, че сме единни. Нека си кажем: простено, прости. Честит празник, мили хора! Нека да има мир, здраве и обич във всеки дом. А сега ще ви представя и програмата, която самодейните състави при нашето читалище са подготвили за празника. Представителният фолклорен хор с ръководител Боряна Пенева ще изпълни автентични песни, характерни за сирни заговезни. И ще ни потопи в духа на традицията край огъня, както повелява обичая. Групата за народни обичаи, заедно с учениците от основно училище Христо Ботев, ще ни представят ритуалите хамкане, искане и даване на прошка. Един от най-съкровенните и светли традиции в този ден. Танцовите състави Омая и приятели от танцов състав Колора, град Хасково, ще ни поздравят с празнични хора и ще внесат още настроение, ритъм и красота в днешната вечер. Озвучаването на мероприятието е поверено на Димитър Митев. Програмата
Програмата ще завърши с огнено шоу на формата на огъня, което ще озари небето и ще направи впечатляващ финал на празничната ни вечер. Нека се насладим заедно на празника! Това е по-добре и предко. Той като стари типа. Както стари типа. Роби, попред. Iznesimo zobe zobe i se novajade.
Господете други почнат пак същата хора. Ще видим за какво става въпрос. Гене се подготвят. Най-важно сме живи и здрави. Най-важното. Сега вече много поводка. Без да навърдам аз, няма смисъл да мърдам. Телефон се спина да дам. Място на турското чудо нещо. Малко бяха на копица. Zaten Ankara'ya daha istiyor. Колю, дръпте по-нататък, че ще скачат. Оп. Зате ще. Оп.
Яко, яко, яко. Много супер е. Браво, браво. Там мачи последния. 100%.